хиляди българи ще предпочитат да посрещнат новата година зад граница. Каква е ситуацията на капитан Андреево? Ще научим сега от Димитър Иванов. Митко, здравей! Здравейте от капитан Андреево. Ситуацията е мъглива и хладна, но трафик не липсва. За съжаление няма как да видите цялото струпване на автомобили, което се получава от време на време вътре в самия граничен пункт. Най-голямо беше то около 9 часа, малко след смяната на работещите на капитан Андреево. Но и към този момент продължават да преминават автомобили, предимно в посока южната ни съседка. Разбира се, голяма част от тях отиват на кратка разходка само за ден или на пазар, което е традиционно. Особено в петъчните дни. Но има и много такива, които са тръгнали за новогодишните празници. Голяма част от тях обаче заминаха още преди Коледа. Статистиката на гранична полиция показва, че по коледните празници между 23 и 27 декември изход от България са преминали 30 000 моторни превозни средства с 82 000 пътници. Една част от тях, около 20 000 автомобила с 48 000 пътници, са се завърнали в България след Коледа, но една трета от тях продължават да бъдат на територията на Турция. Като сложим и тези, които сега пътуват натам за нова година, очакваме веднага след нова година да има доста движение от Турция към България. И в момента ще видите, продължават да идват тук автомобили, които пътуват към южната ни съседка. Ние преди малко успяхме да разговаряме с много малка част от хората, които пътуват към Турция. Какви са причините те да стигнат до там? Голяма част от тях на еднодневна разходка, други за да посрещнат новогодишните празници със свои близки. Чуйте какво ни казаха част от тях. А вие по какъв повод? Само на разходка или за нова година? Да, за на разходка. На разходка? Да. Често ли ходите? Често. И как обикновено се случва по празнични дни преминаването? Има ли чакане? Понякога да. Но в повечето случаи е много приятно. Да. Защо отивате толкова често? Кое ви привлича в Турция? Просто ми харесва дестинацията. Няма нещо специално? Не. Видите ми какво очаквате на граница? Какво да очаквам? Сега ще видя какво да кажа. Лъжа. Друг път ходили ли сте за нова година в Турция? Не. Там къде ще изкарате? На курорт или припознати? Няма, семейни приятели сме, отиваме там заедно. Те имат къща там, Истанбул. Няма голямо чакане на границата. Нещо важно, което се случи през тази седмица. Турция отмени забраната пешеходци да преминават през граничните пунктове между България и Турция. Тя беше въведена по време на COVID-пандемията, така че и този начин вече е възможен. С автомобил до границата, после пеша и друг автомобил от там нататък. Весели празници на всички, които ще ги изкарат и в южната ни съседка. Весели празници на теб, Митко. Аз ако знаеш какво правя в момента, изпускаш баницата с късмети в студиото. Тук съм с